Щастието в душата е като тиха мелодия, която звучи в нашите сърца. То се ражда в моментите на спокойствие и вътрешен мир, когато сме в хармония със себе си и света около нас. Най-ценният вид щастие не се измерва във външни успехи, а способността ни да обичаме и да се радваме на същността на живота. Търсете го във вашия вътрешен свят и ще го намерите в най-неочакваните моменти.